Здравейте, аз съм Илия Темелков, в ръцете ми е HTC Uplay, който беше представен за първи път на CES 2017 в Барселона, на мобилния конгрес беше неговата европейска премиера и освен това вече се предлага и в България. Както виждате, той е абсолютно неразопакован и ще имам честа да видя това устройство за първи път. Тук имаме черна версия, която нямам търпение да разопаковам с ето този прекрасен инструмент, който трябва да се ползва много прецизно и фино, иначе може да докара щети на този телефон. Именно особено удоволствие в това действие. Хайде, излез. Не винаги искат да излизат. Да. Ето, стана. И ето го в кутията. Всъщност, супер готина кутия, която така напомня за топ телефоните на HTC. HTC 10, HTC Ultra дойдоха в подобни опаковки. Нека извадим първо самия телефон, както обикновено идва в много приятна опаковка, която да го пази от всякакви надрасквания, щети и така нататък. Тук има описание на това, че тук е бутона за заключване, отдолу е сензора за пръстови отпечатъци. На гърба има описание как да извадим SIM картата, като всъщност шиеничката тук е за две SIM карти и на място на втората може да сложите microSD карта. Сега ще видим какво се случва отвътре. Този процес абсолютно винаги е много вълнуващ, макар и леко пипкав, защото можеш да направиш какви ли не чудеса с този телефон, да го изпуснеш, например. Така, това се скъса. Ето го прекрасният черен HTC Uplay в целия му блясък. И блясък е точната дума, тъй като от всички страни той е наистина блестящ, отразява, събира отпечатъци, нещо, което се очаква още от картинката му. Сега го включвам и докато се включва, искам да видя какво има надолу в кутията. Така, ето това тук е нещо много приятно, което не очаквах и съм изненадан, че виждам, а именно един кейс, който е специално за този модел. Той има също защитно фолио, така че да не се издраска предварително и мисля директно да го пробвам върху този телефон, само за малко. Този звук го обожавам на отлепещо се защитно фолио. Да, пасва перфектно и е прозрачен, така че хем да не събира отпечатъци, хем да се вижда готиният черен цвят. Нещо много важно също, което съм също изненадан да видя в тази кутия, е специална кърпичка, с която предполагам трябва да избърсвате телефона, което е доста предвидливо, предвид това какъв му е дизайна. Тук има лепенки с данните за имейл и така нататък, указания за потребителя, където се отвори, гаранционна карта на поне 10 езика и указания за използване на т.е. инструкции за безопасност на 22 езика. Ако знаете 22 езика, може да си ги упражните. И в ето този край на кутията са всъщност по-съществените неща. Това е кабелът за зареждане, той е труден за изваждане и с USB Type-C на крайник от едната страна, обикновено USB от другата страна. Това е Quick Charge зарядно, което би трябвало да зарежда телефона в рамките на около час и половина. И може би най-интересното нещо в HTC U серията, така един от акцентите за HTC са HTC U-Sonic слушалките, които анализират ушите ви и се адаптират спрямо тях. Както може да забележите, те са с USB Type-C на крайник, т.е. са абсолютно дигитални. И причината е, че този телефон така следва тенденцията за премахване на 3,5 мм жак. Вече се включи. Така, нека пробваме какво се случи тук. Нека видим всъщност слота за SIM картата. Ето го пинчето, което седи тук. То е отгоре, което е леко необичайно. И да, ето е шиеничката, която всъщност
мисля, че в тази версия изглежда имаме само един слот за SIM карта и един слот за microSD. Като гледаме и на самата кутия, пише само един имейл номер. Така че очевидно в България версията на HC Ultra е само с една SIM карта, а не с две, както на други пазари. Което е интересна и полезна информация, но така или иначе предполагам, че повечето хора биха предпочели да сложат допълнителна памет, отколкото втора SIM карта. Но все пак телефонът, както и се очаква от него, е много удобен с 5,2 инчов екран, като всъщност една от така основните точки на HTC е, че е удобен за работа с една ръка, което мога да потвърдя още на първо впечатление, дори когато махнете този кълъв, който помага за хващането. Така, ситуацията е доста по-комфортна, отколкото на близо 6-инчовия HTC Ultra. Отвътре има MediaTek Helios 510 чипсет, както и 32 гигабайта вътрешна памет и 3 гигабайта RAM. И нека сега да го активираме. Някои така по-интересните функции, освен адаптирането на слушалките към ухото, е така наречения HTC Sense Companion, който би трябвало да се учи. Който би трябвало да се учи от вашите навици и да ви предлага различни неща, като например да ви напомни, че днес ще вали, да си вземете чадър или да ви предложи локации на място, на което пътувате, например най-добрият ресторант или някое приятно кафене. Като HTC се хвалят с това, че с течение на времето вашия Sense Companion ви опознава много по-добре, отколкото в началото, и когато отидете на ново място, ще ви препоръча барове и ресторанти, които бихте харесали, а не просто най-доброто според други потребители. Тук минаваме през всички стандартни стъпки на настройка, като време, акаунт за логване, HTC акаунт, Google акаунт. Може да настроим пръстовия си отпечатък с стандартното меню за Android, което в момента пропускам. Иначе ето това е сензора за пръстов отпечатък. Изчакваме да бъде стартиран Android. Ето прекрасният звук. И искам да пробвам тези слушалки, тяхната настройка, как работи. Защото може би това е така причината с HTC U серията да няма проблем за това, че няма 3,5 мм жак. Интересното също така е, че тук няма преходник от USB Type-C към 3,5 мм жак, нещо, което всички други телефони до момента, поне които съм пробвал, предлагат, които няма 3,5 мм жак. И тук излиза, когато вкарам слушалките, излиза въпрос дали искам да настроя слушалките за собствените си уши. Естествено искам това да направя. Предлагам и да сканира ушите ми. Ето, сега ще говоря малко по-високо, може би. Даваме достъп. В момента чувам пръщене, което е много интересно. И готово. Сега би трябвало да чувам по-добро аудио. Окей. Също това се оказа по-бързо и по-лесно, отколкото очаквах. Очевидно могат да се добавят аудио профили и като цяло това изглежда интересно. Така, това е HTC U Play, средния клас устройство на HTC за този сезон. Може би до края на годината ще видим още устройство от компанията, въпреки че те обещаха, че тази година няма да прекаляват с проекта. Първото ми впечатление е много позитивно. Нямам търпение да минат няколко дни, в които да поигра малко повече с него, с неговата камера, която е друг от акцентите. Тук имаме две камери, които са по 16 мегапиксела. Сега ще си направя едно селфи, така, докато се снимаме. И мисля, че изглежда добре. Да, мърдах. 16 мегапиксела отзад, 16 мегапиксела отпред, като разликата е, че основната камера
е с Blender 2.0. Всъщност и двете са с Blender 2.0, но на основната камера има оптична стабилизация на изображението. Нещо, което отсъства от предната камера, въпреки че го има при топ моделите на HTC. В предната камера това селфи е ужасно, между другото. Извинявайте, че ви го показах толкова дълго време. Освен това, основната камера има фазов автофокус, което и помага да е наистина бърза и наистина надежна в това отношение. Ето сега снимаме нашия оператор. Да, той се скри, всичко точно. Като цяло би трябвало да поправи много прилични снимки, но това също е нещо, което ще тестваме допълнително. Следете HiComBG за подробно ревю, впечатления, галерия с снимки от HTC Uplay и очаквайте и ревю на HTC Ultra. Аз съм и бях Илия Темелков и следете ни в YouTube, в Twitter, в Facebook и четете HiComBG.